това нарушение в футболистите на Атлетик Билбао. След това рязко Уилям се откъсна, подаден. Дали подаде или шутира, само той може да ни каже, но топката не бе засечена от никакъв футболист в този матч и така излезна в аута. Ни показват повторение на спринтьорските умения на вратаря на Атлетик Билбао с номер 13 Еререн, който успя да достигне до топката преди тя да влезне в неговата врата и да спаси този доста куриозен автогол, който все пак ще направи резултата 3-2 и да доста така да затрудни домакинския тим в този матч, а пък Тотнъм явно се представя добре, 1-0 води и може да си позволи Маурисио Почетино да извади основния си футболист в средата на терена Кристиан Ериксен. От него дойдоха по-интересните неща през първото време и на него място да влезе кореецът Сон в тази 59-та минута. Корнер пък изпълнява футболистите на Партизан, не им се получи, но топката все пак все още е в тях. Дали ще има второ центриране, за сега не. Отдясно нападате но доста несериозно тук. Футболист в черно-бял екип, това е Гърбич, централен нападател. Доста се мъчи Гърбич в този матч, не успява да получи хубави високи топки, които да изиграе с глава. Там е неговата сила, но пък с тези доста остри подавания за сега няма как да се ориентира между защитниците на тима на Атлетик Билбао, а ние от Лига Европа. Feel like I could die.